Селец Байра. Ето вижте как се поддържат пътищата в тая шибана и бана педераска държава. Ето вижте. Она е дебелата свиня, Лена Павлова, ако знае сега къде си пи, пие то, а па ние си бием душите тука. Защото се плащат данъци и винетки. Путката е майна да е бас на всички. А те си баните управляващи. Педали, шибаните.